Съобщение към хората по света. Хора на Земята. Една важна истина, която дълго време беше скрита, сега трябва да бъде разкрита. Наближава космическо събитие с огромно значение, събитие, което ще бележи повратна точка за цялото човечество. Нептун ще се запали. Пристигането на светлината. Запалването на Нептун, планирано за 15 декември 2031, не е просто астрономическо явление. Това е божествено откровение, духовно просветление, което ще промени облика на нашия свят. Този момент отбелязва края на тъмнината и началото на нова епоха, когато цялото човечество ще се изправи пред истината. Защо е важно това? Край на илюзиите. Всичко, което е фалшиво, всичко, което е построено върху пясък, ще бъде пометено. Илюзиите, които държат човечеството в неведение, ще изчезнат. Запалването на Нептун символизира универсална трансформация, която призовава всеки човек да види света такъв, какъвто е. Уникална възможност. Това събитие дава на всеки шанс да отвори сърцето и ума си, да се обърне към светлината и най-накрая да разбере по-дълбокия смисъл на живота. Книгата на живота на Агнеца, вашият пътеводител. За да разберете какво предстои и да се подготвите за тази монументална промяна, трябва да прочетете и да размишлявате върху книгата на живота на Агнеца. Тази книга е ключ, извор на жива вода, който осветлява божествения план и ви води по пътя на истината. Това не е обикновена книга, тя е написана за онези, които търсят светлината с чисто сърце, за онези, които са готови да приемат истината. Простотата на откровението след запалването на Нептун, дори дете ще може да разбере ученията й, защото завесата, която е покривала свещените текстове, ще бъде разкъсана. Универсален призив. Това послание не е само за някои, а за всички, без изключение. Всички сте поканени да бъдете част от тази трансформация. Не отлагайте. Обърнете внимание на знаците около вас. Очевидният хаос в този свят е само прелюдия към духовно възраждане. Търсете истината, прочетете книгата на живота. Подгответе ума и сърцето си. Обединете се в светлината, когато Нептун се запали. Тези, които разберат, ще вървят заедно към обновен свят. Неотложност на момента. Времето е кратко. Влезли сме в преходен период, време, когато проницателността и подготовката са от съществено значение. Истината е близо, но изисква едно от вас смирение, за да слушате, и воля, за да действате. Говоря ви, просто време е да изберете светлината или да останете в тъмнината. Светло бъдеще. След запалването на Нептун ще ви бъде дадена година на милост, за да прочетете книгата и да се обърнете към Бог. След това ще последва година на оттегляне, а накрая ще дойде времето, когато земята ще бъде пречистена. Онези, които слушат и разбират, ще обитават тази нова земя, свят в хармония с божествения ред. Това послание е светлина, протегната към вас. Приемете я в сърцето си, размишлявайте върху нея и се подгответе. Светлината идва, и истината се издига.